Предавам знамето чисто и неопетнено. Приемам знамето чисто и неопетнено. Скъпи ученици, учители и гости, днес отново сме заедно в онзи вълнуващ момент, в който училището изпраща своите зрелостници. Този месец винаги е зареден с много щастливи емоции, но и с мъничко тъга. Всеки випуск оставя след себе си незабравими спомени, а днес е ред и на випуск 2026 да поеме по своя индивидуален житейски път. Годините, прекарани тук, не са просто страници от учебници и редове в тетрадки. Те са вашите първи победи, първите трудности, първите приятелства, първите мечти. Това са дните, в които сте се учили да вярвате в себе си, да отстоявате позиция, да търсите смисъл, да не се отказвате. Днес ви изпращаме като млади хора, които вече знаят, че успеха не идва случайно, а трудът има значение, че характера се гради с избори, а бъдещето с постоянство. Нека посрещнем учениците от 12-я клас и техния класен ръководител. Алекс Кисимов и Симона Булева. Алекс Кючуков и Атанас Динков. Александър Ковачев и Георги Чанев. Александра Ламджиева и Васил Ризов. Габриела Лалова и Мартин Иванов. Георги Димитров и Димитър Митев. Георги Челингиров и Михаела Харизанова. Илия Баташки и Петя Янчева. Никола Тапалилова и Радослав Янчев. Жанета Николова и Майкъл Иванов. Десислава Маркова и Иван Татарски. Николай Тодоров и Стилян Стаменов. Иван Озунов. Стилян Стаменов и техния класен ръководител, госпожа Стефанова Иванова. Последвахме
А сега да посрещнем класния ръководител на 12 Б клас, госпожа Елена Декова Атанасова. Здравейте, скъпи ученици, уважаеми родители и колеги! Днес имам честта и удоволствието да ви представя един клас, който не беше просто съвкупност от ученици, а истинска общност. Пъстра, емоционална, разнообразна и незабравима. През годините те израснаха не само като ученици, но и като личности. Всеки със своята индивидуалност, характер и място в нашето общо пътешествие. С гордост ви представям Аделина Иванова, човекът, който озвучаваше всяко помещение със смеха си. Антон Бояклиев, спокойният наблюдател, който винаги знаеше повече, отколкото показва. Атанас Порязов, тих, но решителен човек, на когото винаги можеш да разчиташ. Благовеста Атанасова, от тихите, но и от най-мъдрите. Божидар Синг, момчето, което винаги има какво да каже, дори когато не е пряко замесен. Виктория Попова, искрена до болка, но винаги изпълнена с любов. Габриела Пръскова, момичето, което винаги имаше всичко необходимо и беше готова да помогне. Денис Челингиров, човекът, който когато ти каже добър ден, те кара да се замислиш дали наистина е ден. Ерос Димитров, тайният танцор на класа. Иван Атанасов, човек на действието, малко думи, но силно присъствие. Ивет Петрова, стил и красота, както отвън, така и отвътре. Мария Ламбрева, човекът, който поне на изпращането ни беше с нас. Никита Самотеев, дори когато езикът беше бариера, усмивката му винаги намираше път. Николай Рабаджийски, президентът на класа с хумор, идващ от сърцето. Пламен Иванов, супергероят на класа, най-издръжливият сред нас. Полина Несторова, тиха и много срамежлива, но с присъствие, което се усеща. Ренета Кирякова, носител на спокойствие и доброта. Сабрина Савенко, характер и стил, които няма как да останат незабелязани. София Тошева, съчетание от нежност и вътрешна сила. Спас Тарапанов, човекът, който винаги намираше по нещо, за което да бъде недоволен, но точно това го правеше толкова колоритен. Станислав Станчев, понякога изглеждаше немотивиран и дистанциран, но остави своя тих отпечатък сред нас. Стиляна Клявкова, душата на компанията, която не пропускаше нито едно огънче. И Цветелина Атанасова, може да идваше за третия час, но винаги носеше със себе си спокойствие и грижа. Скъпи ученици, кратичка ще бъда. Благодаря ви за всички споделени моменти. За уроците, както в класната стая, така и извън нея. Вярвам, че всеки един от вас ще успее и ще гони мечтите си. На добър час, мили мои! За обращение към зрелостниците искам да поканя директора на нашето училище, господин Руси Баташки. Заповядайте, господин директор. Уважаеми дами и господа абитуриенти, уважаеми родители, мили мои дечица златни, позволете ми да благодаря на родителите, че дадаха правото ни да се упражняваме професионално върху тези задмени завършващи
колоси на бъдещето на България. Няма значение дали са в Цар Симеон Велики или са в английската. Всички отиват на попрището на реализацията на труда си. И така, благодаря ви от сърце, че гласувахте това доверие на моя екип. Не на моя, на нашия екип. Извинявам се за това биене в гърдите малко, но тук съм 36 години в това училище. Мога да заявя, че е мое. И така, мили мои, няма какво да ви лъжа. Както казваше една наша колежка, вече я няма тук, всички сме на фронта заедно. Куршума дали мен ще млатне или вас няма значение. Но всеки един от вас е длъжен да прави всичко възможно, за да оцелява. Не с подлост, не с интриги. Казали сме си го 1000 пъти. Искам вие от тук, като излетите с вашите мощни мотори на младостта и на подготовката ви, да докажете, че сте най-добрите и най-знаещите. Винаги ще има по-добри от вас, както и от мене, както и от всеки. Но в живота ви едно ще трябва да остане. Уважение към род и родина. Аз няма да се впускам в повече сладки думи, защото ти първа ще видите колко е трънлив розовия път, който всички се надяваме да извървим. Но вие, нашите 12-класници, кой каквото ще да казва, вие за нас ще останете випуск 26. Думи нямам да го опиша. Тази радост, че всички успяхте да приключите успешно. За мен е гордост и чест, че бяхме заедно. На добър път! А сега искам да поканя на сцената прекрасните деца от детски танцов състав Марица с ръководител господин Руси Катерински, които ще ни изпълнят ръченица, джиновски танц.
Да поканим Никола Тапалилова и Михаела Харизанова от 12 А клас, които искат да се обърнат към своите учители. Благодарим на Габриела Никола и на Михаела от 10 В клас. Нека ги аплодираме. Скъпи директори, учители, ученици и гости! Днес стоим тук не просто като зрелостници, стоим като хора, които затварят една от най-важните глави в живота си. Днес е финала на една история и началото на нова. История, писана 12 години, с уроци, приятелства, смях, притеснения и мечти за бъдещето. 12 години звучат като много време, но минават неусетно, дори когато в началото ти се струва, че края е толкова далеч. Още помним първия учебен ден, с страх в очите и вълнение от непознатото. Помним първото наказание, първата двойка, първото приятелство, което с времето се оказа безценно. Няма как и да забравим въпроса. Колко точки е за 3? Пътят ни като клас не беше лесен. Минахме през смяна на доста класни. Къде за един ден, къде за 2 седмици. В това отношение бяхме доста задружни. Напасването с характерите също беше трудна част, но днес виждаме колко безценни приятелства са създадени. В трудните моменти ние се изградихме като клас. Разбира се, и няма как да не споменем благодарността си към хората, които ни учиха с професионализъм и доброта. Госпожо Караджова, при вас времето не се измерваше в минути до звънеца, а в моменти, които остават. Моменти на разбиране, на тиха увереност, че всичко ще се нареди. Вие не просто бяхте наш учител, а човек, който ни разбираше и ни показваше, че силата не е в това да знаеш всички отговори, а в това да не спираш да търсиш. Благодарим ви, че бяхте част от нашия път и че го направихте по-смислен. Моля, заповядайте на сцената. Госпожо Медведева, благодарим ви, че винаги бяхте спокойна, разбираща и усмихната. С вас часовете по руски бяха по-леки и приятни и макар да не бяхме най-сериозните ученици, вие винаги ни посрещахте с усмивка. Продължавайте да радвате хората около себе си с топлина и доброта. Моля, заповядайте при нас. Къде? Госпожо Щърбева, вие ни показахте не само как се гледа строго над очилата, но и за ценностите, които човек трябва да притежава. Разбиране, уважение и съпричастност. И макар понякога да не ги показвахме, вие винаги ни напомняхте за тях. Благодарим ви не само за труда и знанията, които ни предадохте, но и за искреността и директността, с която винаги ни водехте. Моля, заповядайте. Госпожо Паскалева, вашия час по история беше истинско приключение. Успявахте да направите всеки урок интересен, дори когато ние се разсевахме с храна или смях. Благодарим ви, че с усмивка, търпение и доза забавление ни показахте, че историята може да е интересна, а смехът, споделянето и разбирането в класната стая са също толкова важни. Оставате завинаги в нашата история като учител, който дава не само знания и мъдрост, но и цялото си внимание и сърце. Благодарим ви. Заповядайте при нас. Госпожо Атанасова, часовете по английски бяха повече от учебник и граматика. Вие сте човек, съхранил детската радост, но и осъзнал отговорността да бъдеш зрял. Ще ви запомним с вашия ентусиазъм, с искреното вълнение, с което подхождате към всяка тема и с умението ви да придавате красота и лекота на всичко, което правите. Винаги бяхте до нас, готова да изслушате, да помогнете и да ни насърчите. Благодарим ви, че успяхте да ни накарате да се чувстваме не само ученици, а и разбрани, подкрепени и обичани в часовете с вас.
Господин Ботев, вашите часове по философия и гражданско образование бяха моменти, в които човек започва да се пита за неща, за които рядко се замисля. Понякога ни обърквахте, понякога ни карахте да спорим, а понякога просто ни оставахте да се замислим. Може би не всеки винаги успяваше да разбере, но истината е, че от вас човек може да се научи не само на философия, а и на много за света, за хората и за начина, по който човек мисли. Дори когато не се държахме по най-добрия начин, вие оставахте търпелив, добър и отдаден на това, което правите. Благодарим ви. Госпожо Коручева, няма как да забравим вашия строг поглед при дежурство, но и душа, изпълнена с щастие и безгрижност. Носите в себе си закачливостта от Пазарджик и благия характер на Асеновград. Не случайно се превърнахме във ваши внуци, защото топлината, която ни носихте, защитата и уроците могат да дойдат само от човек с голямо сърце като вашето. И да, вие бяхте човека, който за секунди отбелязваше закъсненията и отсъствията. Също нямам как да не споменем. Това си остава част от чара ви. Не е нужен софтуер или създаването на сайт, за да разберем колко значима сте всъщност за нас. Благодарим ви от сърце. Заповядайте. Господин Батинков, благодарим ви за отделеното време и за това, че бяхте част от нашия път. Геро, човека на входа, който винаги беше на пост. Строг когато трябва и винаги внимателен към реда в училище. От напитките на входа до бочетата на столовете. Благодарим. Госпожо Банчева, вие сте човекът, който само с присъствие може да внуши респект. Учител, от когото можеш да научиш как работи човешкото тяло, как реагират веществата, но и как човек да се справи с трудностите. Вие ни показахте, че както в химията всяка реакция има причина, така и в живота всяко изпитание има смисъл. Вие не просто ни учихте, вие възпитавахте у нас именно това, как човек да бъде стойностен, да има характер и може би най-важното, че истинското уважение не се изисква, а се печели. И вие го спечелихте завинаги. Благодарим. Заповядайте. Госпожо Стефанова, когато дойдохте при нас в 10-ти клас, вие се колебаехте. Не знаехте колко трудно ще бъде. Дали ще успеете да ни обедините и дали ще ни разберете. Но останахте, защото видяхте в нас не хаоса, а добротата. А ние видяхме във вас човек, който има силата да се справи, който не се отказва, дори когато пред него има трудности. Знам, че не бяхме от най-лесните класове и честно казано не бяхме и най-сплотените. Но вие не просто видяхте труден клас, видяхте хора, които просто имат нужда да бъдат разбрани и водени. С всяка стъпка и с всяка дума вие ни показвахте, че промяната идва с внимание, търпение и разбиране. Часовете с вас не бяха просто часове по български език и литература. Те бяха място, където започнахме да се опознаваме като хора, да се разбираме и да се подкрепяме. Учихте ни с премерена строгост и с търпение, не с страх, а с отношение. Научихте ни на граници, като онова просто правило за телефоните, което всъщност ни показа уважение към момента, към часа и към вас. Вярваме, че сме оставили отпечатък, защото ние ще носим с нас спомена за вас, за строгия поглед, когато сме направили гаф, за усмивката от това, че сме по-добри хора и успяваме да се справим с проблемите си, за радостта, когато виждахте нашите успехи. За човек, който приемаше проблемите ни за свои и искаше да успеем повече от всеки друг. Благодарим ви за това, че ни показахте как да бъдем по-добри, как да се разбираме и как да оценяваме времето, което ни е дадено. Винаги ще помним, че някъде във времето имаше една Иванова, която не просто беше наш класен ръководител,
Тя беше човека, който се караше когато трябва, който се радваше искрено повече от всеки друг и който приемаше проблемите им за свои и искаше да успеем. Благодарим за всичко, което им дадахте. За вниманието, за търпението, за вярата, за човещината. Обичаме ви! Сега даваме именно думата на нея. Здравейте! Нямах план да имам реч, но понеже те казаха, че ще ми се обидят, ще подходя много непрофесионално и ще изкарам листа, от който ще прочета неща, които по принцип трябва да се кажат. Но искам да кажа нещо друго преди това. Да работя с 12, тя беше най-голямото удоволствие в живота ми. Те ме върнаха от бизнеса в училище и това е нещо, за което никога няма да съжалявам. Тези деца са най-умните, най-красивите, най-прекрасните, най-даващите и може би най-прекрасният урок в моя живот. Обичам ги безкрайно, знам, че каквото и да направят от тук нататък, то ще бъде правилното. Обожавам ги за смешките, които правиха, за щуротиите, оставят трайно отпечатък в мен за винаги и това, което със сигурност знам, е, че ще си вземат матурите и че от тук нататък ще постигат много, много, много успехи. Май няма нужда. Обичам ви, на добър час, 12, а вие сте моята гордост. Децата от Денски танцов състав Марица ще поздравят зрелостниците с младежки северняшки танц. Сега да приветстваме Николай Рабаджийски, Ренета Кирякова и Аделина Иванова от 12 Б клас. Скъпи учители, уважаеми директори, скъпи ученици и родители! Днес, застанали на прага на нашето с Богом с училището, ние не виждаме просто класни стаи и бели дъски. Виждаме лицата на хората, които ни изградиха. Има една истина, която осъзнаваме чак днес. Учителите не са просто хора, които преподават уроци. Всеки един от тях носи своя характер, своята енергия и своя начин да остави следа в учениците си. И точно за това никой от вас не е просто учител за нас. Всеки от вас е история. Първо и най-специално място заема нашата класна госпожа Атанасова. Но честно казано, за нас тя никога не беше просто госпожа Атанасова. За нас тя беше нашата мама Ели. Човекът, който се караше, когато трябваше. Човекът, който се смееше с нас, когато правихме глупости. Човекът, който винаги се притесняваше за нас, повече отколкото ние самите. Мамо Ели, вие не бяхте просто учител. Вие бяхте човекът, който се грижеше за един шумен, понякога труден, но много обичащ клас. Виждали сте ни в най-различни моменти, когато сме се смеяли до сълзи, когато сме били притеснени преди контролно, когато сме спорили, когато сме се подкрепяли. Вие не ни познавате като ученици, а като хора. И може би точно за това днес ни е толкова трудно да кажем довиждане. Госпожо Паскалева, географията ни учи за света, за континенти, океани и безкрайни пътища. Но благодарение на вас, ние научихме нещо много по-важно. Научихме, че света е огромен, но пътят на човек започва от хората, които го вдъхновяват. Вие не бяхте просто учител, който ни показваше картата на света. Вие бяхте човекът, който ни показваше, че всеки от нас има свое място в него. Може би след години няма да помним всички столици или планини, които сме учили, но със сигурност ще помним вас.
вашето спокойствие, търпението и начина, по който ни карахте да гледаме напред. Защото учител като вас не се забравя. Благодарим ви за всичко, госпожо Паскалева. Госпожо Иванова, вие направихте за нас литературата свят, в който можехме да се открием и да се намерим, да мечтаем и да разберем повече за самите себе си. Вие ни научихте не само да четем и да пишем, вие ни научихте да чувстваме, да виждаме смисълът за думите, да разбираме героите и да разбираме себе си. Понякога сякаш говорихте на нас не само като учител, а като човек, който истински вярва в това, че можем да бъдем повече. И дори когато някой от нас е отказвал, дори когато някой се е чувствал объркан или несигурен, вие сте стояли до нас, тихо, но неотклонно, с онзи ваш спокоен поглед, който казваше: аз вярвам, че можеш. Госпожо Щърбева, благодарим ви за математиката. Понякога задачите изглеждаха толкова сложни, че си мислехме, че никога няма да ги разберем. Но вие ни научихте на нещо много важно, че когато човек не се отказва, когато мисли и опитва отново, всяка задача има решение. Да обясняваш математика на ученици понякога е истинско геройство, а вие го правихте отново и отново, докато най-накрая някой от нас не каже: разбрах, и пак никой да не е разбрал. Госпожо Караджова, или по-позната за нас като госпожа Зайкова, вие ни показахте красотата на българския език и силата на думите. Благодарим ви за търпението и за това, че ни научихте да обичаме родния си език. Госпожо Медведева, благодарим ви за руския език. Вие ни показахте красотата на един друг език и една друга култура, но най-вече ни научихте, че колкото повече езици знае човек, толкова повече светове може да открие. Госпожо Цонева, благодарим ви за изобразителното изкуство. Вие ни показахте, че изкуството е начин човек да изрази душата си. Научихте ни, че не е важно дали рисуваме съвършено, важно е да имаме въображение и смелост. Госпожо Дурева, благодарим ви за химията. Понякога формулите изглеждаха сложни, но вие ни показахте, че химията е навсякъде, в природата, в живота, дори в нашите ежедневни моменти. Госпожо Груева и госпожо Василева, благодарим ви за предприемачеството. Вие не научихте да мислим като хора, които могат да създават, да планират и да мечтаят. Показахте ни, че бъдещето принадлежи на хората, които имат идеи и смелост да ги реализират. Господин Петров, благодарим ви за музиката. Вие ни показахте, че музиката може да събира хората, да носи радост и да създава спомени. Господин Плевнелев, винаги ще помним вашите думи. Остава 2 минути, сядайте си по местата. Господин Радев, благодарим ви за информационните технологии. Знанията, които ни дадохте, ще ни бъдат нужни в света на бъдещето. Господин Ботев, благодарим ви за гражданското образование. Научихте ни, че да бъдеш добър човек и отговорен гражданин е също толкова важно, колкото всяко друго знание. Господин Батинков, благодарим ви за часовете по физическо. Вие ни научихте, че спортът изгражда не само тялото, но и характера. Искаме да отправим специални благодарности към нашия директор и заместник директори, хората, които с труд, грижа и внимание направиха училището наш втори дом. Господин Баташки, нашия директор, учител по география и учител по житейски уроци. Вие сте човекът, който носи огромната отговорност да ръководи училището, но същевременно оставате учител, който познава всеки ученик и вярва в нас. Благодарим ви, че ни показахте, че светът е огромен и пълен с възможности, но че и ние също можем да оставим своя отпечатък в него. Госпожо Банчева, вие ни показахте, че науката е повече от уроци. Тя е животът около нас, чудото на природата и красотата на всеки малък детайл. Като заместник директор, винаги сте стояли зад нас с внимание, топлота и справедливост. Благодарим ви за знанията, за усмивките и за това, че ни научихте да ценим малките неща, които правят живота голям. И разбира се, че никога няма да забравим страха ни да не ви сечем по коридорите. Госпожо
Госпожо Йорданова, с вашата усмивка и строг поглед винаги сте раздавала справедливост. С вашата мъдрост, търпение и внимание, училището винаги е било място, където всеки може да покаже най-доброто от себе си. Благодарим ви за постоянството и грижата. И не можем да забравим Геро. Човекът, който се старае винаги да сме в безопасност, с неговото присъствие училището е място, където всеки знае, че правилата са за всички и че доброто поведение е оценено. Благодарим и на нашата медицинска сестра Руми за грижата, която е отправила към всички нас. Но днес има един момент, който е много по-труден, защото има 3 учители, които вече не са сред нас. 3 учители, които някога вървяха по тези коридори, стояха пред тези дъски и вярваха в учениците си. Думи за нашата учителка Нели Ковачева. Днес, когато стоим на прага на зрелостта, искаме да се върнем назад, там където всичко започна. В една класна стая, пълна с малки ръчички, големи мечти и една усмихната жена, която ни посрещаше всеки ден с търпение и обич. Нашата учителка Нели Ковачева. Тя беше първият човек, който ни показа, че училището не е само място за уроци, а дом, в който растеш. Тя ни научи да четем, да пишем, да вярваме в себе си. Тя ни научи да бъдем хора, да бъдем смели. Макар днес да не е сред нас, нейният глас още звучи в спомените ни. Нейният смях още продължава да топли сърцата ни. Нейните уроци продължават да водят напред. Ние пораснахме, но част от нас завинаги ще остане онези деца, които тя държеше за ръка. И точно за това днес казваме: благодарим ви, госпожо Ковачева, за търпението, за добротата, за вярата в нас, за всичко, което сте оставили в душите ни. Вашата светлина продължава да живее в нас. И ние ще я носим напред с уважение, благодарност и с любов. В памет на госпожа Милена Петрова. Днес се обръщаме назад към моменти, които никога няма да забравим. В спомените ни има тиха, спокойна и справедлива жена, която винаги беше до нас. Нашата учителка Милена Петрова. Тя не говореше много, но думите й тежаха. С нея усещахме, че дори и най-малкото усилие има значение, че всяка наша стъпка напред се вижда, оценява и подкрепя. Тя ни учеше на дисциплина и отговорност, но по начин, който не потиска, а насърчава. С нейния спокоен глас, с тихата й усмивка и търпението й, ние се чувствахме сигурни, видяни и разбрани. Никога няма да забравим радостта, която носеше със себе си, и подкрепата, която ни даваше. И макар днес тя да не е сред нас, нейният пример продължава да живее в нас. Тиха, но силна, спокойна, но вдъхновяваща, справедлива, но винаги обичаща. Госпожо Петрова, благодарим ви за всичко, което сте оставили в сърцата ни. Вашата тишина по-силна от всякога. Всяка дума, вашата доброта и мъдрост продължават да ни водят напред. И ние ще носим това с нас завинаги. В памет на господин Димчо Гочев. Днес се обръщаме към един човек, който носеше усмивката със себе си. Човек, който ни показваше, че радостта, енергията и вярата в другите могат да променят света. Нашият учител Димчо Гочев. Той беше човек, който умееше да направи всеки момент специален. С неговата усмивка дори трудните дни ставаха по-леки. С неговата енергия и постоянство усещахме, че ни подкрепя и вярва в нас, дори когато ние самите сме се съмнявали. Той ни научи, че силата не е само физическа, силата е и духовна. Силата е в това да се изправиш след падане, да опиташ отново и да се усмихнеш, въпреки всичко. Дори когато вече го няма до нас, неговата светлина продължава да гори. В спомените ни остава усмивката му, смехът му, топлината му и вярата, която той имаше за всеки един от нас. Той ни показа, че да бъдеш добър човек, значи да носиш радост, да вдъхновяваш и да обичаш живота. Господин Гочев, благодарим ви за всичко, което ни дадохте. Вашата усмивка ще остане с нас завинаги. Вашата сила и доброта ще продължават да ни водят където и да отидем. И макар вече да не са тук, техните уроци ще останат с нас завинаги. И нека ги почетем с минута мълчание.
Скъпи учители, понякога може би сме ви изнервили, понякога сме закъснявали, забравили домашни, говорили сме повече отколкото трябва, но едно е сигурно. Никога няма да забравим хората, които ни помогнаха да пораснем. Днес ние си тръгваме от училището, но част от него и част от нас ще остане завинаги в сърцата ни. Благодарим ви за всичко! Да приключа с моята реч. Здравейте на всички, скъпи мои ученици от 12 Б клас. Днес стоя пред вас не просто като ваш класен ръководител, а като човек, който имаше честта и щастието да извърви част от пътя си заедно с вас. Помня първия ни ден. Погледите, в които се четеше любопитство, несигурност, мечти. Днес пред мен стоят млади хора, уверени, силни, красиви личности, готови да поемат по своя път. И да, израснахте, но за мен винаги ще си останете моите деца. Вие не сте просто клас, вие сте спомен, емоция, смях между часията, безброй истории и уроци, не само по предметите, а и по живот. От вас научих толкова много за търпението, за приятелството, за смелостта да бъдеш себе си. Гордея се всеки един от вас с усилията, с битките, които сте водили, с мечтите, които носите в сърцата си. Понякога пътят няма да е лесен, но вярвам във вас. Вярвам, че ще намерите сила да продължавате, да се изправяте и да вървите напред. Никога не забравяйте кои сте и откъде сте тръгнали. Пазете добротата в себе си, бъдете смели, бъдете честни, бъдете хора. А ако някога се почувствате изгубени, знайте, че винаги има едно място, където ще бъдете разбрани и приети. И това е място, ще остане тук и при мен. Благодаря ви за всичко, за доверието, за усмивките, за уроците, които ми дадохте. Благодаря ви, че бяхте част от живота ми. Обичам ви и винаги ще ви нося в сърцата си. На добър час, 12 Б клас. Най-хубавото първо предстои. Към края на тържеството и не на последно място, искам да съобщя за всички и да припомня една прекрасна традиция и инициатива, която се зароди по време на управлението на ученически съвет от Николай Рабаджийски. Аплодисменти за него, дългогодишен председател на ученическия съвет. Те родиха тази прекрасна идея всички, които завършват 12-ти клас, да предадат по едно кратичко послание на всички тези, които ще започнат следващата учебна година при нас, първокласниците. Така че не бързайте да си тръгвате. Ето там е черното съндъче с химикалчета и мънички листчета. Напишете по нещо от това, което искате вие от сърце да пожелаете на първокласниците до година. А тези, които могат, да заповядат и да го прочитат. Бъдете здрави, бъдете смели, следвайте, избъдвайте целите и мечтите си. Попътен вятър!
всички. Моля всички учители, които са ни преподавали, да дойдат с нас на сцената да се сбогуваме.